Здравейте! Ние сме от фирма PM Group BG. Ще ви представим в това кратко видео как се извършва профилактика и поддръжка на климатична система за битови климатици. Първа стъпка при профилактиката е: надига се предния панел нагоре и се остава. След което леко се повдигат нагоре филтрите и се изведва след това надолу. Тези филтри е желателно да се чистят на 2 седмици веднъж на течаща хладка вода. След което се сваля горния капак. Разглобява се корубата, за да има по-хубав достъп за почистване ето на този изпарител. Спирай! След което взимаме обезмаслител, за да напръскаме изпарителя. За да сме напръскали питата с обезмаслител, след което взимаме чиста вода и отмиваме обезмаслителя с мръсотията с гладката вода и тази паскалка. След като сме го изчистили фронт панела предварително, го сглобяваме обратно. След цялостното почистване на климатика третираме питата с антибактериален спрей, който убива всякакви микроби. След измиване на фронт панела и питата, връщаме вече измитите филтри на тяхното място. Връщаме капака. И с този етап на профилактика на вътрешното тяло с изчистването сме приключили. Остава замерване на външно тяло и почистване и замерване на входящата и изходящата температура на климатика. В момента показваме входяща температура, като разликата между входящата и изходяща температура трябва да е 25 градуса. Около 25 градуса. В момента изходящата е 48. И се покачва
постепенно. Така може да стигне до 50, 51,2 градуса изходяща температура. В момента ще извършим профилактика на външното тяло, която се състои от измерване на фреона в режим охлаждане в случая и почистване на топлообменник. В момента си в нормите. Налягането е 7 бара и половина, 8, което е нормално в режим на охлаждане, в зависимост от външната температура и вътрешната. Замерваме налягането, може да почистим топлообменника. В общи линии в това се състои профилактиката, която е важна за добрата работа на климатика.